На открити полски дни в землището на град Бяла Слатина и свищовското село Овча могила на фермерите от северо-западна България им бяха представени различни селекции при основните за страната ни култури, препарати за тяхното опазване от болести и неприятели, както и самоходна техника, подходяща за предстоящата жътвена кампания. Специален акцент беше поставен върху прибиращите машини. Роторната технология при зърнокомбайните беше представена с модела CR9090, предназначен за големи стопанства. Дава най-чистото и най-здравото зърно като качество след прибиране на пшеницата или на другите култури. Машината е с 570 конски сили като двигател и респективно може да носи хедър за жътва от 9, 10, 50 и 12 метров хедър, в зависимост от полетата на стопаните. Фермерите, посетили полския ден край село Овча могила, видяха друга разновидност на роторния тип зърнокомбайн в лицето на модел CR9080, т.е. ширина на хедера от 10,5 до 12 метра. От сламотръсните зърнокомбайни край Бяла Слатина фермерите видяха модела CX8080. CX8080 е с 400 конски сили двигател и от 7 до 9 метра най-подходящ хедър за обработка и прибиране на културите. На открития полски ден край Овча могила сламотръсната технология при зърнокомбайните беше представена от модела CX8070. 370 конски сили максимално натоварване на двигателя, 6-7 метров хедър може да носи машината. Комбайна CX8070 е подходящ за среден тип стопанства от порядъка на 8-15 хиляди декара земя, обработваема. С всякакъв вид култури може да се жъне с него. Всички показани машини са оборудвани с двигател SCR със система AdBlue, което удължава живота на двигателя и води до икономия на гориво от 12 до 18%. Как да се ориентират фермерите, коя технология зърнокомбайн да предпочитат – сламотръсен или роторен? Комбайна трябва да е съобразен с мащабите на тяхното стопанство. Негласно правило е, че сламотръсните комбайни са по-добри за есенните култури, в смисъл зърнените култури, ечемик, пшеница, рапица, докато роторните комбайни са предпочитани за царевица и за слънчоглед. Но съответно и двете машини дават много добри резултати и в двете култури, независимо роторна сламотръсна технология. При самоходната техника безспорно тракторът е това, без което не може нито едно стопанство. Водени от своята практичност, фермерите търсят универсален тип машина, която да е приложима при повечето земеделски обработки. Край Бяла Слатина те разгледаха два модела. Т8390 е 8 серия трактор с 390 конски сили максимална мощност. Подходящ е за всякакъв вид обработки. 6-цилиндров двигател, система също за SCR. Подходящ е най-вече за по-тежки обработки. Говоря за оран, сиалки от габарити 6-8 метрови и по-големи, в зависимост от това какво ще се сее. Култивиране, дисковане. Всичките машини са съобразени с комфорта на оператора. Идеята е максимално повече работа, оператора да не се чувства изморен. За по-малките стопанства е подходящ вторият представен модел Т6070. С 140 конски сили мощност, подходяща е за по-малките обработки, така да се каже. Говориме сеитба, култивиране, пръскане, окопаване, а също така и оран за по-малки стопанства, разбира се, с по-малък плуг. Гостите на открития ден край село Овча могила видяха разновидности на тези два модела. Малкият трактор е от серията Т5060 с 105 конски сили. Той е универсален трактор, може да окопава, да оре, да пръска, да сее. Другият модел беше Т8300 с мощност 300 конски сили. За по-тежките обработки, разбира се, тя може да прави същите операции, но вече с по-голям прекачен инвентар.
По време на откритите дни фермерите имаха възможността да получат от специалистите подробна информация за представените машини и полезни съвети, с коя от тях биха станали още по-успешни в земеделското си производство.